Ето ми пак отново продължава. Малко ме цепи. Аз не съм я плащал тази игра. Ще ми какъв максимум. Мач, защо бе? Вече се опитам. Това ако ево. Или... Дали ще запали? Много чудно. Дали? Как не запали? Май. С летето. Значи трябва в земята, окей. Бегай. Това във водата. Дела ми де! Не дей да бягаш. Умрял. Това е гадно. Писнеш. Не! Точно Тима. Тима ли ме? Май, Тима. Как? Трябва да бегам. Да, ще да му бия. Не. Няма такива, бе. Разбираш ли? Хора, това е най-гадния късмет, да ви кажа. Искам си да започна нова игра. Да не ми е толкова... Дали да умра? Удри! Ося! Оу! Там е на един чат. Сега тачим кю. Цете съм кръв. Минус 3 градуса. Може ли? Сега как да се отърва от тази, ми кажете? Да бегам към самолета, може. Гледайте. На ханица. Няма да се брушим, защото с гръбката ми гледа. Какво? Та качи ли се на дървото? Хора, та се качи на дървото. Това ми за първи път го виждам. Качи се на дървото. Канибал се качи на дървото. Та маймуна ли е? Полумаймуна, получовек? Полунинджа? Къде я е? Това е гадно нещо. Не. Я бягам назад. Там ли беше? Нищо как изтричим. Да не бих хотел пристава. Искам си в самолета. Гаден ужасен. Според мен е гаден. Пишете в коментарите, ако... Това е лош късмет. Сега ако ми скочи, ме убие. Ви с тези животни, бе. Ще ги килвам, да, аз те съм ги килвам, не дават месо това гън. Малко нереалистично, майде. Yes. Аз съм в безопасност. Ако полунинчета, полутакова, получовек, полумаймуна,
Хора, вижте ми сянката. Вижте. И как съм на толкова кръв? Сникърче? Нещо? О, ес. Още едно. Леко си заредих кръвта, ама трябва сега нещо да яде, да я хвана. О, дали ще мога тук да си направя къща. И да направя стълби към нея. Аз ще умра. Ще затворя. Главата ми още е лагала. Зайк. Да, носи бива шутащо. О, камък. Мале. В това варан. Ай, да бе! Я пак! Дай да ходим. Искам само да ме обикаля. Не, там сигурно има племе. Не ми се ходи. Ой, скачих се. Сега гледам мръсник канибал. И сцапан с кръв, затова му викам мръсен, защото си сцапан с кръв. Хора, това беше от мен. Малко лагава игра. И сянката ми е реалистично, като ти игрива там, нали? Да има сянки. Хо! Шак. Май не е много реалистично. Какво е това? Това не го разбирам. Ще моли... не, аз ще като по-гадна. Това като ми е главата. Я, дали ще се кача. Не. Или ще си разбия чатала. Умрях! Не искам да умирам! Хора, умрях като паднах. Сега съм сигурно... Те са ме отвлечли. Не. Това... Не ми кажа, че това е канибал. Ужас, всичко ужас. Това моли ли се на някой, какво прави? И сега да не му влезна с ноча. Жив е! Хора, в момента се наслаждаваме на канибал, който... Аз го убих, бе. Моли се на някой. Къде изчезна? Те, гледаш ли? Скъпаняк. Ела ми е мръсник. Гадно. Неприличник. Поне си обуй гащи. Ще ме завре в стената. Не, че вече не ме завре. Тук това няма да изкачи се, айде, изкачи се. Не можеш ли да се изкачиш, не можеш ли? Хора, това беше за сега. Ще видите какво ще стане в другия епизод.